Здравейте, здравейте, приятели на Ида Нашинската музика. Днес ни гостува един млад изпълнител на песни от Пиринския край или така наречените македонски песни. Много зрители обаче се сърдят, когато ги наричаме македонски, а аз държа да уточня следното. Това е само едно географско понятие. Песните са си български, но са от македонската фолклорна област. Стига толкова с тези уточнения. Венци Пенев. Добре дошъл в Ида Нашинската музика. Добре дошъл. Добре дошъл на Венцислав Пенев и от мен. Уважаеми зрители, песните, които пее Венци Пенев, са един чудесен повод да отправим поглед назад в миналото и да си спомним за първите певци на тези песни, които всъщност ги направиха популярни, обичани, търсени и слушани в цяла България, но за това малко по-нататък, а в помощ отново ще ни бъде Златния фонд на Българската национална телевизия. И така, Венци, това е твоето първо гостуване тук при нас. Ти вече понатрупа опит, позаписа доста песни, клипове направи. Кажи ми, откъде си? Ами, роден съм в град София, живея в Нови Искър. И значи си шоп по происход. Граче, да, Ако шоп. продължим с регионите, шоп, добре, защо тогава македонски, а не шопски песни? Ами защото ще се повторя, значи моята баба, която е по бащина линия, е от Вардарска Македония, заради това е мое влечение към има си жилка, има си корен. Песните от Вардарска Македония най-вече. Ама не е май само това, просто ти като че ли ги харесваш много и ги обичаш. Ами те си повече от и всичко останало, което го има в фолклора. Кой те запали най-напред? Кой те провокира да пропееш, да запееш? Кой те помогна? Значи още като малък моята баба на моята майка ме държава в нейния скут и ми е пяла една от най-красивата песен македонска "Цъфнало е цвеке шарено", и още от малък така моята любов към македонските песни. Случайна ли беше срещата ви с Костадин Гугов или ти я целеше, търсеше, искаше? Не, в интерес на истината запознах се с него в едно заведение само за български фолклор. И беше много интересна срещата, защото никога не бях ходил до този момент в такова заведение. Самата атмосфера, която беше битовата атмосфера, самия него, като го видях. Ти впечатление от него? Той е много колоритен човек, много колоритна личност и певец. Първото впечатление? Ами първото впечатление ми беше, че беше един страшно народен човек. Хубав смисъл на думата, разбира се. Да, в днешно време така доста мои колеги се самозабравят, докато той си остана до последно народен човек с хората. Ще продължим да си говорим за Гугов. Аз предлагам следващото изпълнение, а разговора след малко, нали така? Ние за Гугов ще си имаме едно специално място за спомени и за песни негови, разбира се. Сега се слушаме втората ти песен. Заповядай. Меганите, майко, пусти да
Венци, понеже вече споменахме името на Костадин Гугов, твоя първи учител по българско народно пеене, той споменавал ли ти нещо за първите изпълнители на македонски народни песни? Говоря за първите известни не на фолклористите, а на звукозаписната индустрия, т.е. първите записани на грамофонни плочи. Споменавал ли ти е нещо или не? Ами споменавал ми е и доколкото си спомням за баба Наста, но точно нямам такава подробна информация. То почти никой няма, защото нейни песни нямаме, за съжаление. Преди няколко години излезе един компакт диск на Лорен Броди в Америка. Може би Златният фонд на Българското национално радио пази такива песни. Какво знаеш за нея? Казвал ли ти нещо или просто името само? Просто името и като стара... Ето, ние сме донесли този диск тук, за да разгърнем и да погледнем какво е написала Лорен Броди за баба Наста Павлова, родена в Кукуш, Македония, най-вероятно с цигански происход. Една от първите солистки на кореняшката група на Карло Алиев. И разбира се, имаме вътре много хубав документален запис, който е от 1935 година. Преди да чуем този запис, само ще ти спомена, че тя е била, за времето си разбира се, легенда в българския песенен фолклор. Бай Коста Гугов ми е казвал, че по време на войната от всички радиоточки тогава в града, това, което имало и бомби в София, са звучали нейните стари песни от Кукуш. Тя е първата певица, която е запяла и Море Сокол пие. Била е много атрактивна, с много пищен костюм. Някъде в спомените на Елена Огнянова и Михил Бокоричлиев, спомени за Борис Машалов, пише, че през 30-те години тя е пътувала в Прага с Машалов, защото тогава само там се е записвало, пък плочите са издавали и са се разпространявали в България. Аз сега предлагам да чуем запис, фрагмент от една песен на баба Наста Павлова, всъщност от диска на Лорен Броди, запис от 35-та година. Моля. Само ще спомена, уважаеми зрители, че тук на тази песен съпровожда оркестъра на Ради Ангелов. На мен много мило и така носталгично ми звучат тези песни. Не знам на вас. Определено. Как? Гледам, че и Димата Гугов се радваше също. Кажи, прекъснете. Така е, когато ги слушаме, те носят наистина духа на онова време и в същото време разбираш, че това са тези общо запеваеми песни, които познаваме, само че звучащи малко по-различно. Да, на мен това ми напомня на Не мислиш ли, Венци? Има нещо. Има точно мелодията, може би. Нищо не започва от нас, така ли? Да. Добре, това исках и аз да кажа. Хайде, стига толкова приказки. Слушаме още една твоя хубава песен. Заповядай. Европа
Венци, няма как да пееш македонски песни и да не изпееш някаква песен, която е за горбет, за имигранти. Тази ти от кого я научи? Тази е от репертуара на Васка Илиева. Не съм я слушал, да ти призная, и много ми хареса. Кажи сега, с теб Гугов как е работил? Аз обаче ще изпреваря отговора ти и ще спомена, че и аз го считам за свой учител, въпреки че конкретно като вокална техника и показване той не е работил с мен, но на мен ми беше достатъчно да го гледам какво прави на сцената, как музицира, как преживява всяка песен, какво свободно поведение има, как скъсява дистанциите, изобщо дистанцията между себе си и публиката. Не можем да го забравим с тези неща. Ето и Сергей Стойнов се смее, защото често, когато се чуваме по телефона, си спомняме за Гугов в студиото, за Гугов на сцената. Аз ти отнех думата, извинявай се. Кажи твоя спомен и твоята работа с него. Ами най-важното, което ще запомни от него е песните да не се изопачават, да се пеят верно, с македонския език, не скопския, както казваше и Любка Рондова, не с скопски език, да се пее на български, правилно, с извивките, и най-вече текстовете да са верни, защото се получават толкова много гафове с песни. Ама много гафове се получават. Сърце и душа. Аз си спомням, гледайки го, той като че ли не си отваряше устата. Моля колегите да покажат отсреща. Това е Димитър Гугов. Димата, сина. Димата, син на Костадин Гугов, също прекрасен певец, който пее чудесно шлагери, руски песни, български народни песни. Сега си позволявам да те поканя в едно от следващите издания на Иденашенската музика, да гостуваш с свой много харесвам вашето предаване. Благодаря ти. Кажи ми, твой е най-силен спомен за баща ти? Най-силният, най-емоционалният. Знам, че те са много и са безкрайни, както и нашите. Много спомени имам с баща. И няма начин да нямам. Но като че ли най-хубавите спомени, нека да си прозвучи истински, защото... Това искам. Да. Всяка неделя с моя татко, лека му пръст, си имахме една среща, всеки работи, но неделя, на обед, си сядахме съвсем отговорно да си седеме и да си се напиеме. Така. Къде е това? У вас? В къщи, да. В къщи. И това е част от традицията. Няма как. Песните вървят с виното, и хубавите песни, и хубавото вино. Тази негова отговорност към старата музика и старите много песни. Смях, много такова, имало някой пъти къвги. Те без тия неща не може. Дима, и ти си ми разказвал случката в трамвай, Даниел ми е споменавал. Не, много ще стане. Само исках да спомена. Това е така веселата част, която той скъсяваше разстоянията, както споменах. Но Венци пък си спомни за отговорността, която имаше той към песенното наследство, към начина на пеене, към запазване чистотата на песента. Аз пък, но това, на което винаги съм се възхищавал, е неговата свобода на сцената. Интерпретациите, които правиш. Той никога не повтаряше нито орнамент. Не може. Мога ли да кажа нещо? Може всичко. Значи, казват народен певец, нали? Народен артист. Аз бих добавил народен човек. Ние сме били много пъти с теб на улицата. Гуга, бе, я запей тази песен. Веднага започва. Веднага започва. Коя беше моето момче? Кажи ми само и край. Аз съм пътувал в трамваята в Милен Госпомена. И там един човек го разпозна и той запя целият трамвай и ръкопляскаше накрая. Това, което знам за Гугов, само извинявай, че те прекъсваме, че нямаше... Той не повтаряше никога песен. Надали самият той знаеше колко всъщност песни знаеш. Хиляди, според мен. Феноменално памет. Въпреки, че беше много скромен, казваше, че са към 500-600. Изобщо не е така. Много повече са. Само записаните са толкова, да не говорим колко знаеше. Че той на мен ми е подарявал песни от Северо-Западна България, чути от стари певци. Сега ние отново отиваме на едно пътешествие из златния ни фонд на Българската национална телевизия. Разбира се, да си спомним с глас и песен Костадин Гугов. Ако умра, мил загинам, немой да ме жалите. Напийте се руйно вино, скършайте ги чашите. Ако умра, мил загинам, немой да ме жалите. Напийте се руйно вино, скършайте ги чашите. Verni drugari, pesna za
mil загинам, поп nemoj da vikate, vije na grob da mi dojte, poroda zaigrate. Ako umram, mil zaginam, pop nemoj da vikate, vije na grob da mi dojte, poroda zaigrate. Verni drugari, pesma zapejte, mene spomnete. Verni drugari, pesma zapejte, mene spomnete. Ako umram il zaginam, će ostanat spomeni što sum bilo ludo mlado na mladite godini. Ako umram il zaginam, će ostanat spomeni što sum ludovalo na mladite godini. Verni drugari, pesma zapejte, mene spomnete. Verni drugari, pesma zapejte, mene spomnete. Не забравяме наистина Костадин Гугов. Ние продължаваме в студиото с една песен Венци, която е в памет на Костадин Гугов. Нали не бъркам? Да, авторска песен. Слушаме те, заповядай. Тъй живота си минава в труд и песни разни. Зима, пролет, лято, есен, пак се ражда песен. Ех, бедецо македонски, всички тебе жалим. Спомена за теб остава, болка не минава. Чаша да отпиеш, стани ти да се заснеш и да ни попееш. Стани Google да ни видиш, чаша да отпиеш, стани ти да се заснеш и да ни попееш. Слушаме гласът ти меден, старите напеви. Няма други като тебе песен да запее. Песни жални и юначни, песни за душата, песни за любов и вино, песни за сърцата. Чаша да отпиеш, стани ти да се заснеш и да ни попееш. Стани Google да ни видиш, чаша да отпиеш, стани ти да се заснеш и да ни попееш.
Благодаря ти. Авторите на песента. Да, разбира се. Текст и музика Ани Момчилова и аранжимента на Сашко Велков. Чудесно. Истина, един прекрасен жест, израз на поклон към Гугов за пеенето му, за това, което е направил за теб и за Ами аз всички мисля, нас. че това е разбира се. малко не е достатъчно, защото като никога виждам не в е. другите държави как си почитат техните изпълнители и певци, даже един сега- пример, Тоше Проевски, както е вече... Така е, това е много голяма легенда. тъжна констатация. Ние често си говорим тук в нашенската музика за това. Само ще ти кажа, че вече има една идея, по-скоро и на Митко искам да го кажа това, да бъде организиран един национален конкурс песните на Костадин Гугов тук в София. Дано да се намерят сили и най-вече, както Спонсори. казваше баща ти, средства, за да стане така. Ние отново ще се отправим из Златния фонд на Българската национална телевизия с още една песен, още една емблематична изпълнителка на македонски народни песни. Това е Руска Стоименова. Всички я знаем, всички обичаме нейните песни. Дългогодишна солистка на ансамбъл Пирин. Нейната песен имала майка едно момиче да се пее от цяла България. Как беше, Милене? Какво казваше един композитор Боян Нанков? Една песен да направиш популярна и обичана и цял народ да я пее е достатъчно. Пък Руска Стоименова много такива песни още има. Много са певците. Ние днес правят тази оговорка. Не можем и няма как да споменем всички. Говорихме си вече за баба Наста Павлова, за Костадин Гугов, сега за Руска Стоименова. Ти спомена Любка Рондова. Любка Рондова искам да разбира се. спомена един много мой любим дует Весела и Любен Бошкови. О, да, разбира се. Аз ще А ти също спомена една пък. от по-модерните певици, където е Петранка Костадинова. Тя е вече от Република Македония. Там да. са много добрите певци. Сариевски, Бадев, Васка Илиева, Петранка Костадинова. Мария Томова и Живка Костадинова от ансамбъл Пирин, Катерина Костадинова. Разкошни певци бяха това. Но Специално на Мария и на Живка аз много харесвам една песен. Ние с теб Майя знаем, нали? ние я записахме. Това няма лошо, песните са... Погледнахте не случайно, знаеш за ревността. Това е моя, твоя песен. При Гугов го нямаше това. Моме невено, моме севдено, ти първо ли бе? Робке ти бидам, дор 3 години, сал теб да гледам. И Стига така толкова. нататък. Сега обещаната песен на Руска Стоименова. Кога си ме, мамо, родила, кога си ме, мамо, гледала, чудна си нива, мамо, жалала, чуждо си избирала. Мене на рамо, мамо, носила, с горчилка поила. Вечер кога они палеше, от сълзите они каснеше, руса ми коса, мамо, палеше, милно ми духаше. Кога ми жал ми море дожалея, с песен жалби си да спивам. Ех, мамо, мила ми мамо, нова сестра мама, нова ти били, мамо, ядове дертове. Венци, кажи ми сега, какви са перспективите, възможностите, трудностите пред младия певец?
Младия народен певец. Изобщо има ли перспективи? Ами, Той страшно как много трудно е за реализация. Страшно много трудно и всичко се опира пак до финансова гледна точка, но според мен е и късмет, вероятно. Но май по-скоро е първото. При всички случаи обаче има и късмет. Къде пеят младите изпълнители сега? Само в заведенията или концерти има ли достатъчно? Твоето мнение? Ами, аз мога да кажа за себе си, че канят ме на събори, на празници, просто доволен съм. Ходя, изявявам се, за което е в тази криза за един фолклорен изпълнител, мисля, че при мен е Много хора казват, че има ренесанс към българския фолклор. Аз смятам, че изобщо не е спирано да бъде обичан, но все пак има ли някакво възвръщане? Завръщане към фолклор? Ами наскоро бях в село Копеловци и там такъв събор се завихри от такива хора. Младите не спряха да играят до много късно. Значи по това преценявам, че... Интерес има. Пари за финансиране на фолклора няма. От този човек не може да се вземе Даваме думата ти днес. сега, най-официално Така, ти си. Исках само да те попитам. Ти често съм те виждал на Пирин Фолк. Тази година също беше. За теб този фестивал добра, интересна изява за един млад певец на македонски песни, на авторски песни ли е или какво по-точно? Ами вече имам друго мнение за фестивала, значи... И ти ли? Да, имам друго мнение. То е относно наградените песни. И аз даже искам да питам защо тези наградени песни не се запяват от хората. А тези, които са пропуснати... Те са наградени от журито. От журито, обаче в същото време Виж сега. отшумява, никой не ги запомня, Ама аз пък, не ги запяват. аз сигурно ще се съглася с теб, обаче затова не е виновно журито, а тези май, които са ги написали. Нали? Сега журито е поставено, не се смей, оператора се смее от среща. Ама това е истината, бе, Радо. Какво е виновно журито, каквото му предлагат, горкото жури това оценява. Сега всичко е в криза в тази страна. Сигурно и той жанър е в криза. Наистина не се получават такива неща, ама дай Боже да се получат. Аз дано така някои хора се понаучат, па да чуят какво се пее в съседните страни и да създадат такива едни мелодични песни или нещо да ги развълнува. Но няма сега да мислят за хората, да създадат хубава музика за хората, а не само за журито или за конкурс. Аз си спомням за Гугов, той казваше, остави оценката на разни институции или жури. Важното е какво казват хората, важно е оценката на народа. Сега продължава и да пееш, защото много се увличат някои хора в разни. Той те що боле надале,
всъщност цялото предаване говорим за мостовете между поколенията, за старите изпълнители. Споменахме Руска Стоименова като солист, видяхме и нейна песен, разбира се. Аз много обичам един друг изпълнител, Илия Аргиров. Между Илия Аргиров и Гугов аз си мислих, че има конкуренция, се оказа, че не е така. Не. Напротив, много се ценят, Имаше много се взаимно уважават. уважение и приятелство. Винаги взаимно уважение и Разбира се. приятелство. И всеки един казва се, че другия е по-добър. Аз мисля, че... То така е между големите певци. Точно така, между големите певци така. Сега, Даниел имитира много добре няколко изпълнители. Не. Той човек днес си ме е набелязал за жертва. Показва се ни Атанаска Тодорова как пее. Между другото, Венци, нали знаеш Гугов как имитираше Атанаска Тодорова? Ето Димата се смее. Малко от Аргиров. Някоя песен. Той е много характерен. Това е много несериозно поведение. Освен, че... Той човек ръководството не го ли наблюдава, бе? Какво върши? Нали знаеш, да му че ли чете само текстовете? индивидуалните личности... Насред селото памбие, оро се вие, пойде стари дедо на орода иде. Това е поздрав към самия Илия Аргиров, дано ни гледа. Сега, той ако гледа, ще видиш после какво става. Сега песен на Илия Аргиров от Златния фонд на БНТ. Ойде, войче, бело и цървено, като тебе, мома, нигде не найдох. Ойде, войче, бело и цървено, като тебе, мома, нигде не найдох. Каква майка беше, тебе шо те роди, тебе шо те роди, толкова слава. Каква майка беше, тебе шо те роди, тебе шо те роди, толкова слава. Дали си гаратина или от пирина, цел света се чуди на твоята любов. Дали си гаратина или от пирина, цел света се чуди на твоята любов. Три години стана, ако ме захвана, люто да ме мъчи твоята любов. Три години стана, ако ме захвана, люто да ме мъчи твоята любов. Я ела девойче, елай ти при мене, ние с тебе там да се вземеме. Я ела девойче, елай ти при мене, ние с тебе там да се вземеме. Сега ни от студиото продължаваме с още една хубава македонска песен на Венци Пенев. Ти си, слушаме.
Slušaj, slušaj, kalež Bejanko, što tambura sviri. Ajde, slušaj, slušaj, kalež Bejanko, što tambura sviri. Ajde, slušaj, slušaj, kalež Bejanko, što tambura sviri. Slušam, slušam, slušam bre Turčin, turski ne razbiram. Ajde slušam, slušam, slušam bre Turčin, turski ne razbiram. Ajde slušam, slušam, slušam bre Turčin, turski ne razbiram. Ajde tamburata svirit Kalešanko, ti da se poturčiš. Ajde tamburata svirit Kalešanko, a nama da staneš. Ajde tamburata svirit Kalešanko, a nama da staneš. A nama da staneš, kalež Bejanko, na saraj da sediš. Na saraj da sediš, kalež Bejanko, žoltici da brojiš. Na saraj da sediš, kalež Bejanko, žoltici da nižeš. More glava davam, vera ne menuvam, a nama ne stanuvam. More glava davam, vera ne menuvam, a nama ne stanuvam. More glava davam, vera ne menuvam, a nama ne stanuvam. Венци от много приказки, имитации и разводнени теми. Господин ко-водещ, така, ко-водещ, това обида, съводещ, исках да кажа, така. Забравихме да споменем, че ти си студент в Югозападния университет. Да, вече трети курс. Трети. Музикална педагогика специалност. Така, добре, споменахме го. Вие имате ли какво да Разбира се. кажете? Ами,
При кой учиш там? Кой ти е учителя? Специален предмет Мариана Манолева. А за Татяна Сърбинска, какво е твоето мнение? Говорейки, изброявайки всички Майко, тези какъв директен изпълнители. въпрос. Разбира се, да. Директно, какво е твоето мнение? Положително. Положително, да. Със сигурност е положително. Какво може да бъде една чудесна певица? Между другото, Солистка на тя ансамбъл Пирин. сега е тук в България, член е на едно авторитетно жури, но ние скоро ще я видим и сред нас, ако е рекал Бог, както се казва. Сега не ни остава нищо друго, освен да чуем една от най-хубавите й песни. Татяна Сърбинска, песен от Златния фонд на БНТ. С хубави спомени, както каза Даниел, с хубави имитации и разбира се най-вече с хубави песни. Измине днешното издание на Яденашенската музика. Гост ни беше Венцислав Пенев. Венци, благодарим ти за хубавите песни. Благодаря за поканата. Искам... Да, слушам. Извинявай, че те прекъсвам. Искам да благодаря на композитора Сашко Велков. Много му благодаря. Ние сме с него много големи приятели и го поздравявам. И да благодаря на господин Маринов за подкрепата. Добре. Благодарим, разбира се, и на Сергей Стоянов и на музикантите, които ни е довел. Днес. А и на Дима Булов също и на... И на всички, които бяха днес. И на моето семейство, на най-вече за нашенската подкрепата. музика. Разбира се, това е много важно. Последната ти песен е Право хоро. Дима, баща ти казваше така, разрешено от публиката да се пее, сега е разрешено публиката да танцува. Заповядайте, който иска на хорото. Заповядайте. Слушаме. Айде. Я излези, мила майко, на пенче
šeta sogajčeto po jezeroto. Gdje me šeta sogajčeto po jezeroto.